Жеравна. Това чудно кътче на България не може да не ви впечатли със своята неповторима атмосфера, тишина и спокойствие. Тук като че ли времето е спряло. Къщите на по 200-300 години очакват мълчаливо своите посетители. Веднъж в годината обаче тази тишина се нарушава от хиляди, от всички краища на света, които се стичат, за да станат част от фестивала на фолклорната носия. Тази година, за четвърти пореден път, фестивала отваря врати за всички любители на традициите на фолклора и нетрадиционните изживявания. 3 дни без телефони, цивилизация и напрежение. 3 дни потопени в чистата енергия на българския фолклор. 3 дни скок назад във времето. Пеш, на коне, с каруци или ретроавтомобили, хора от всички краища и националности, от различни етноси и религии, на различни възрасти и обществено положение, идват в местността Добромерица край Жеравна, за да преживеят 3 незабравими дни в миналото. За първи път тази година имаше и представители на правителството. Вице-премиерът и министър на вътрешните работи Цветан Цветанов. Облечен в добруджанска носия, заедно с цялото си семейство, той присъства на фестивала, с което показа, че държавата вече има отношение към това мащабно културно събитие. По изключително колоритен начин, под звуците на шотландска гайда, на територията на фестивала се появиха и създателите и спонсорите на национален фолклорен ансамбъл Българе и фестивала Ян и Елена Андерсон, заедно с сина им Кенет. В първия ден на фестивала те, разбира се, бяха облечени с неизменните шотландски килти, но през другите дни се премениха и в северняшки и добруджански народни носии. Тази година фестивалът се радваше на огромен интерес. На входа почти винаги имаше опашка от хора, които с нетърпение очакваха невероятното изживяване. Всеки един от тях получаваше медальон за пропуск и фестивалния вестник, в който освен интересните исторически материали, имаше и карта на местността, правилникът и програма на фестивала. Патронажът на вице-премиера и неговото лично присъствие привлякоха още по-голям обществен и медиен отзвук, който даде нов тласък на развитието на фестивала. Вице-премиерът беше придружен от областния управител на Сливен, Марин Кавръков, който е и своеобразен домакин на събитието. Депутатът Десислава Танева, която е и спонсор на фестивала, Станимир Флоров, директор на Агенцията за борба с организираната престъпност и други. В пояса си беше затъкнал пистолет с рогова дръжка, подарен му от създателя на фестивала и ансамбъл Българе Христо Димитров. Ян, Лискам, партньор Ян Чарлз Андерсон, човека, който финансира този фестивал, неговата съпруга. Заповядайте. Дошъл. Здравей! Здравей, Величка! Извинявай, ти познахме, вижте, След като официалните гости пристигнаха, всички насядаха на амфитеатралната сцена, където очакваха официалното откриване на събитието. Задължително условие за присъствието на всички
е фолклорната носия. Забранено е използването на фотоапарати, слънчеви очила, дамски чанти и съвременни аксесуари. Говоренето по телефона става само на определеното за това място. Чашите и чиниите са хартиени. Пластмасовите изделия на фестивала са забранени. Единствените напитки са ракията, виното, бирата и лимонадата, които се леят в изобилие през цялото време. Дарителите и официалните гости са обект на специално внимание и обслужване. Преди да започне откриването, Ян и Елена Андерсон поздравиха всички гости с едно специално изпълнение на шотландска гайда. Младият гайдар, Росен, отскоро е част от състава на ансамбъл Българе. С този поздрав от Ян Чарлз Андерсон искам да започна церемонията по официалното откриване на фестивала. И за тази цел искам да поканя тук на сцената нашия най-скъп гост, вице-премиера и министър на вътрешните работи на Република България, господин Цветан Цветанов. Областният управител на Сливен, господин Кавръков. Заместник кмета на община Котел, господин Атанас Атанасов. Кмета на село Жеравна, господин Иван Димитров. Както и създателите на фестивала Ян и Елена Андерсон, генералният спонсор на фестивала Георги Манев, генералният спонсор на движението Второ българско възраждане и на гражданско сдружение Майка България, господин Стефан Шарлопов, съорганизатор и спонсор на мероприятието господин Калин Григоров и официалният спонсор на ансамбъл Българе Антон Костадинов от фирма Сами М. Както и народният представител Десислава Танева. Радвам се, че виждам много хора, които бяха и миналата година и по-миналата тук. Това ми пълни сърцето, когато виждам хора облечени така, както сме били преди 200 години, както са били нашите деди, прадеди и баби. Много ми е драго, че виждаме малки деца с гренели, щастливи лица, когато се виждат пременени в тези хубави български носи. Благодаря на господин Христо Димитров, че полага достатъчно усилия с този фестивал, тази наша среща ежегодишна да стане вече традиция. Благодаря ви много от името на община Котел и желая този фестивал да се популяризира все повече и повече, защото така се връщаме назад, виждаме нашата автентична история, виждаме нашите традиции и се сещаме, че сме българи. Позволете ми от името на кметство Жеравна да бе приветствам всички тук жители и гости на село Жеравна, да ви пожелая весели фестивални дни. Нека отново следващата година се срещнем тук и повече. I also want to say a special welcome to Deputy Prime Minister Mr. Цветанов. Искам специално да приветствам и вице-премиер господин Цветанов, who by his kind presence here с чието учтиво присъствие demonstrates a tacit approval and support from the government for what we are doing. Демонстрира едно признание от правителството за това, което правим тук.
But more importantly, I want to say a warm welcome to Цветан. Но още повече искам много топло да приветствам към личността Цветан and his family и неговото семейство. And I hope they enjoy this festival as many thousands will do over the next 48 hours. И се надявам, че той и неговото семейство ще се насладят на фестивала, като всички нас, които участваме тук за следващите дни. Този човек, който превеждаше, не е личния преводач на Ян Андерсон, а един от съорганизаторите на фестивала, Калин Григоров, който дава огромен финансов и чисто физически и времеви ресурс, за да може този фестивал да се случва. Благодаря ти, Калине. Ще има България. Ще има, защото когато има добри инициативи, когато има големи сърца и когато не се говори само за далавера и за печалва, работите ще станат. Преди малко си говорихме с вице-премиера и искам да ви информирам, че стигнахме до една идея, която чрез гражданско сдружение Майка България ще популяризираме. На 3 март, националния празник на България, целият български народ да бъде в национални носии, каквито сме ние днес. Искам да ви поздравя с една народна песен, понеже съм от Странджанския край, с един куплет от Славия на Странджа, Жечка Слонинкова. Деньку Марии, манка от цигана на Деньку Марии, Благодаря. Искам да благодаря на Христо от ансамбъл Българе. Искам да благодаря на Шарлопов и на всички, които участват активно, и на нашите гости, които всъщност се показаха, че са повече българи, отколкото самите ние. Скъпи приятели, аз за първи път присъствам тук. За първи път съм тук в Носия и трябва да ви кажа, че аз Носия реално не съм обличал. Но когато говорих с Христо преди месеци да участвам в днешния фестивал, искам да благодаря и на моите приятели, които са с мен, и на съпругата ми, на семейството ми. Трябва да ви кажа, че дори самия тогава не осъзнавах каква е силата и каква е енергията, с която се зареждаш тук в Жеравна. Днес мога да кажа, че всеки един от нас ще стане посланник на това, което справим всички заедно. А това е да съхраним традициите на България, на поколенията преди нас, защото ние трябва да направим всичко възможно българщината, българското да си остане
и да просперира напред. Надявам се, че до година, когато отново сме тук, тогава ви обещавам, че няма да има само един депутат, който има днес в лицето на Десислава Танева. И може би това, което беше казано от господин Шарлопов на 3 март да се облече българския народ в носии, аз мятам, че първо трябва да се облечат депутатите в парламента в носии, за да видят какво е българското. И самите те да осъзнаят какво трябва да направят за България. Нека да се веселим. Нека да спазваме правилата на фестивала, за да може нашето изживяване да бъде пълно. Забравете GSM-ите, забравете проблемите, забравете лошото настроение. Тук за лошо настроение ние глобяваме, а за сърдите хора ги биеме. И нека наистина през тези 2 нощи и 3 дни да направим един невероятен спектакъл, който в действителност да бъде енергийно усетен чак от космоса. С този мой призив искам официално да открия фестивала на фолклорната носия Жеравна 2011. Празничният концерт по традиция е поверен на професионален фолклорен ансамбъл от България. Тази година това беше емблематичният за страната ансамбъл Пирин от Благоевград.
Meyhancıyata od stračnej naš drogeri seloto oj si vino to hvalješnej vino nikato malaga Meyhancıyata od stračnej naš drogeri seloto oj si vino to hvalješnej vino nikato
След като се заредиха с достатъчно енергия от танцорите на ансамбъл Пирин, всички се втурнаха към хорището с нетърпение да покажат своите танцовални умения. Първи веселието поведоха родопските каба-гайди от Смолян с ръководител Тодор Джуфарев. Не след дълго гайдите бяха прекъснати от духовата музика от село Антимово. Темпото на хората рязко се увеличи, а атмосферата се нажежи от невероятната енергия на танцуващите. Малко спокойствие се опитаха да внесат македонските зорни от Петрич.
Майсторското изпълнение на професор Николай Цветков и доцент Георги Гаров от Югозападния университет в Благоевград отново накара всички да притаят дъх и да гледат с възхищение. Зорните бяха прекъснати от тракийски оркестър на уникалния гадолар Васил Денев, който даде нов облик на това своеобразно надиграване. Късно през нощта танците не спираха, оркестрите се сменяха, а музиката огласяше потъналата в тъмнина Стара планина.
Когато хората стихнаха, най-издържливите продължиха да пеят и свирят, подсилвайки се с руйно вино и студена ракия. И така, чак до сутринта. На другата сутрин положението беше тежко. По всичко си личеше кой е танцувал до късно. Някои не можеха да сдържат прозявките си, а други бързаха да похапнат, за да съберат сили за представянето на групите от България. Как висел долу цвета. Представяш? Тези обаче, които си бяха легнали по-рано, вече се бяха хванали на работа. Едва ли има нещо по-сладко от това да се храниш в чиния, която сам си направил. Това обаче едва ли е толкова лесно. Най-добре е всеки да прави това, което прави най-добре. Мислите, може да се подпишете на тази чиния, ние да ви я попечеме и да ви я дадем, нали? Атракцията на фестивала беше и ретрофотото. Известният български фотограф Здравко Деков демонстрира класическа ретрофотография, която показваше начина, по който са се снимали нашите баби и дядовци. Има ли много кандидати за ретроснимки? Ами, понеже процесът няма малко повече време. Не съм я виждала от Тя си идва отива майка ни си. Най-накрая дойде дългоочаквания момент за изявите на групите от цялата страна. Идеята на организаторите е те да не бъдат със състезателен характер, а всеки да има възможност да покаже фолклора на своя роден край. 34 групи участваха в тази разходка из фолклора на България.
Вице-премиерът не пропусна нищо от фестивала. Този път той беше сред зрителите, макар че не бяха изключени и случаите, в които се хвана на хорото. Най-много чуждестранни гости беше довел професор Николай Цветков чрез семинара си по български народни танци. В него участваха танцьори от Белгия, Франция и Холандия. Хорото водеше лично професорът.
И докато някои се занимаваха с съвсем плътски удоволствия, за семейство Китови фестивалът се превърна в едно истинско духовно преживяване. Техният син Калоян сключи завет с Бога, а кръстници бяха Ян и Елена Андерсон. Господи Боже, Твоето име в една света Вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение. Славною, владичество нашу, Богородице Христо, Дево Марио, со всеми святей поминувши, сами себе и други, весь живот на да се кръщавали. Не сте замършили, но ти владико на всичко, направи тази вода. Да за изкупение, очищание, духа, разставане, просвета на душата, паня на Слава на духа, дарба за усиновение, облекло за нетление, Божия и Калоян, селейна радост. Кръщава се, раба Божия Калоян, владимирността. Христа, Христос се, во Христа, облеко Сина. Амин. Помилуй ни, Боже, сверголяци, милост, молим, души, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още молим за благо, ще православен български народ. Елена възприемница, Господи, помилуй. Битката ще и да се изнесем, да оставим нещо правилно. Наближаваше време за обяд, но никой не спираше да се забавлява. Някои чакаха изкарването на чеверметата с танци, като че ли искаха максимално да огладнеят. Най-накрая родопските гайди оповестиха най-голямата кулинарна атракция на фестивала – вкусните чевермета. За тяхното добро изпичане се грижаха майстори чевермеджии от село Тополово, Асеновградско. Бобът, скарата, супите и мезетата отстъпиха място на вкусните печени агнета.
След почивката, надиграването продължаваше. Танцьорите, въпреки че бяха похапнали обилно, играеха с пълна сила. Особено атрактивни бяха добруджанците, които хем танцуваха, хем символично сееха за плодородие.
След представянето на групите, следваше голямата атракция – народните борби. Неуморимите танцьори обаче чакаха борбите на хорото. Най-после дойде ред и на пехливаните да премерят сили. Те бяха дошли от Велико Търново, Сливен, Горна Оряховица и Ямбол и бяха в категориите кючук, лека, орта, средна, биюк, тежка, баш, свръхтежка. Макар че носят турски наименования, народните борби водят началото си още от времето на Хан Крум. Борците се борят до отказване на противника и изнасяне от алая или до туш. Ако не успеят дълго време да се надвият, се борят и по точки.
След като пехливаните приключиха, дойде ред и на хора от публиката да се сборят. Най-голяма атракция обаче бяха най-малките. Тези, които не искаха да гледат борбите, или си почиваха, или си похапваха. Или обикаляха многобройните сергии на различни майстори, изкарали на показ стоката си, произведена по стара българска технология. Някои просто се учиха да играят хора. Наближаваше времето всички отново да отидат на голямата сцена, за да гледат представянето на гостите от чужбина. По традиция, всяка година ямболските коледари се опитват да счупят сцената с техния коледарски боенек. Ако след танца им сцената е здрава, значи на нея спокойно вече всички могат да танцуват. И този път сцената издържа.
Първи на сцената се появиха гостите от западната ни съседка. Тяхното представене се отличаваше с голяма емоция, добър синхрон и майсторска композиция. Голямата атракция бяха гостите от Полша. Те са представители на ансамбъла на Икономическия университет на Варшава. За икономисти пееха и танцуваха завидно добре. Румънците пък показаха танца на калошарите. Освен в Румъния, този обичай се среща още в България и Унгария. С музика и танци калошарите лекуват болните от различни болести. Най-честите болни обаче бяха влюбените. Сърбите пък показаха, че и те имат ръченица. Ритъмът 7/8 се среща на много места на Балканите, макар че се изпълнява по много различни начини. Румънците и поляците се придържаха стриктно към равноделните размери.
След приключването на концерта на голямата сцена, повече от 6000 души наобиколиха Нестинарския огън, за да се насладят на митичния танц на огнеиграчите. Под звуците на гайдата, водени от незнайни сили, те спокойно преминаваха през нажежените въглени. След приключването на Нестинарите, някои от най-смелите решиха също да влязат в огъня. Някои преминаха успешно, други катастрофално. На другия ден се наложи да пропуснат фестивала. Все пак температурата на огъня е над 700 градуса по Целзий. Гвоздият на съботната вечер е хорото около олелията. Невероятна красота! Хоро от 6000 души, енергията на които се усеща и от космоса.
неделя сутринта духовата музика беше тази, която даваше сили на най-издръжливите в този своеобразен фолклорен маратон да продължат. Разбира се, финалистите бяха доста по-малко, отколкото стартиралите. Всички очакваха официалното закриване на фестивала, за да могат да извадят фотоапаратите и да снимат до насита. Искам да благодаря на невероятните танцори на ансамбъл Българи, които бяха на чеверметата, на всички щандове, на входа. Показаха, че освен, че са много добри танцори и представят България в целия свят, палят сърцата на много хора, са едни чудесни организатори и се справиха много добре с посрещането на, може би за тези 3 дни са се завъртяли около 10 000 души тук. Ще видим и точно колко хора са влезли. Снощи бяха 6 000 човека само на хорото. Така че им благодаря и на тях. Благодаря на техническия екип, благодаря на охраната. Тази година охраната от АСО 911 беше малко по-толерантна. До година няма да е така. Казвам ви го от сега, за да няма сърдити, защото тая година направихме така лек експеримент, да видим колко ще са доволните и колко ще са недоволните. И имаме идея да допускаме да се снима от събота вечер от огъня на татък, т.е. и в днешния ден. Но до тогава ще бъде забранено категорично снимането. Ще ви осигурим обаче повече фотографии, за да може да се снимате и след това да си изтеглите снимките от нашия сайт, да си ги имате. Да не се занимавате ви с неща, които не ви е работа, с снимки сега. Аз нямам глас, обаче преди да благодаря на всички, искам да благодаря на всички гости, които без вас това празненство и това тържество нямаше да се случи. Благодаря ви много. Черпи по едно кафе сега всички. Да, заповядайте след това на кафенета, ма един по един. И аз искам да благодаря на всички, които дойдоха, които се постараха най-вече да набавят автентични истински носи. Дай Боже до година да са още повече, защото... Не е бил в артилерията. Това показва, че родните традиции, обичаи, песнопения, танци и носи не само, че ви означават много, но и ви дават много. Благодаря ви и заповядайте до година с още повече приятели. Искам да благодаря преди всичко на невероятните организатори в лицето на Елена Андерсон и Христо Димитров на състава Българи. За този период от време вложиха изключително много усилия, за да стигнем до днескашния ден, когато го закриваме. Аз искам да се извиня на участниците за причинените известни битови неудобства. Надявам се в следващите издания да ги отстраняваме едно по едно. Така. Музикантите
страхотните музиканти от оркестър Василев ден, с моя брат Васил Денев. Ако бяха на Зурнаджи и ти хареса с Михото ръководителя, духовата музика от Антимово. Тия хора, ако бяха на ток, щяха да им изгорят бушоните. Обаче продължават да сме и ще продължаваме още сега, защото фестивала в момента ще го закрия, но от тук нататък купона продължава. Входа се отваря отдолу за цивилни граждани. Вече могат цивилни граждани да влизат. Може да снимате колкото искате. Снимайте сега колкото искате. И ви очаквам до година отново на фестивала на фолклорната носия, юбилейния 5 годишен, вече фестивал, 5-то издание. Жерам на 2012. Заповядайте и носете в сърцата си много любов и много настроение. С това официално закривам фестивала на фолклорната носия. Още няколко часа щеше да продължи веселието в Добромерица. После всичко отново щеше да утихне в очакване на фестивала през следващата 2012 година. 5-то му издание се очаква да бъде още по-грандиозно и впечатляващо. Ние ще бъдем там, а вие? И закриването на фестивала, да си кажем на здраве. И расти боре, голе борда станеш лера, сти Go!